Здравейте! Днес ще ви покажа FG Knot. Има много варианти в интернет. Не всички от тях са успешни, не всички от тях са лесни. Ще ви покажа най-елементарния начин, по който аз го правя. Пробвал съм всичките. Това за мен е най-ефикасният начин. Сезона на мухите. Пастървата вече е забрана. Още има гадове. Така. Ще се опитам да ви го покажа възможно най-елементарно с дебели конци. Първото и най-важно нещо е да се стараете флуорокарбона да е малко по-дебел. Това е за сега. Здравейте, сега ще ви покажа как да направите FG Knot. Ето как се прави FG Knot. Взимате флуорокарбона, взимате плетеняка. Оставяте си малко повече, 10 на 15 см, по-добре да има повече, отколкото да не стигне. Същото важи и за плетеното. Ето, просто прехвърляте плетеното през флуорокарбона, след което веднъж отгоре, веднъж отдолу, веднъж отгоре, веднъж отдолу и така 8 пъти. Веднъж отдолу, веднъж отгоре, веднъж отдолу, веднъж отгоре, веднъж отгоре и след което затягате. Затягането става бавно. Плъзгате леко и бавно. Не изведнъж, така че да се затегне хубав възъл. Би трябвало при още първия такъв възъл, след като дръпнете нагоре, изобщо да не помръдне сантиметър. Но ако се плъзга по влакното, не се притеснявайте, при вторите 8 намотки, това може би ще изчезне. Важно е, което забравих да кажа, хубаво е флуорокарбона да е по-дебел от плетеното. Ето, продължаваме. Веднъж отгоре, веднъж отдолу. Веднъж отгоре, веднъж отдолу. Веднъж отгоре, веднъж отдолу. Ето, на забавен каданс. И така 8 пъти. Много е важно хубаво да притягате след това, за да не се изплъзне възел. Така, в момента го правя с много дебели влакна, така че да може да видите всичко. Но хубаво е да си слагате или лепенка, или някакво малко парцалче, може и мокра кърпичка, когато затягате плетеняка, за да не ви среже пръстите. Повярвайте ми, при всеки възел ви реже пръстите. Ползвал съм 5-6 вида възли, това за мен е най-добрия смисъл, 5-6 вида на вързване на FG Knot, за който говорим в момента. След като го направите два пъти, продължавате още 8 пъти. Вече като свикнете, става супер бързо. И затягането. Леко приплъзваме нагоре и надолу, така че да се затегне максимално добре. Ако възела при третата намотка от 8 се изхлъзва, значи не сте направили нещо като хората и почвате от начало. Така, до тук добре. Това ще издържи, но за всеки случай се подсигуряваме. Слагаме плетеното до флуорокарбона, да са едно под друго и започваме. Правите 3 намотки. Правите един такъв кюб. 1, 2, 3. Готово. След което пак бавно затягате. Повтарям, това е заключващия възел. Така наречения стоп възел. 1, 2, 3. Пак затягате. Това вече със сигурност ще издържи дори 10 кг риба в силно течение и ще се скъса на... Ако ще се къса, ще се къса на карабинката. Няма да се скъса на този възел, това мога да ви го гарантирам. Ето. И за да сме още по-сигурни, срязваме
Флуорокарбона някъде тук, на около сантиметър. Само секунда, че това е доста дебел принцип, ми го правя с зъби, но сега няма мисъл да даде. Един момент. Извадихме късмет, че филмовото студио се намира в кухнята и намерих нож. Да видим дали ще стане с него. Не, не се получава. Я тестваме с ножичката. Ето. Резвате така, че да има 1 см. След което или топите във водоема, или плюнчите, както вие предпочитете. Важното е да е мокро, за да не се нарани плетеното. И правите ето това. Нагрявате, топите го така, че да стигне почти до възела и вижте какво се получава. Още една бабунка, която допълнително, ако случайно нещо се разхлади, което, пак казвам, ако всичко се направи като хората, е почти невъзможно. И ето го вашия възел, как трябва да изглежда. Ето. Изключително здрав и надежден. Ако ви е харесало видеото, вече знаете, лайкнете, споделете или оставете коментар. Може да оставите коментар какво искате да видите следващо. Обещавам, че ако имам време и сметна, че е окей, ще го направя. Чао за сега!